иска само те, утре не обичам те. Хабиби, спиш ли добре? Заливат ли те? Храниш ли се? Защото аз не от дяволите обичам тебе, умира ми се. Хабиби, суваш ли ме? Влачиш ли се? Пиян през нощта, защото аз залудница съм, на дъното съм, за никъде съм. На човек без тебе не приличам, в едно и също се обличам, но за кого да съм красив? Но човек ли съм изобщо питам, като куче съм от теб излитам, но за